10-та победа за Хари. Как се чувстваш като световен шампион на без категории карате Киокушин? Едно много силно първенство, което се провежда веднъж на 4 години. Благодаря, чувствам се страхотно. Това, което изпитвам, не може да се опише просто с думи, трябва да се изпита. Да се качиш най-горе на стъпчката и чувството е страхотно. Кога се проведе първенството? Първенството се проведе 3 дена, 20, 21, 22 ноември в Япония, Токио. През тези 3 дена изграх общо 8 срещи. 8 срещи срещу различни достойни противници, предполагам. Да, първият ден имаше една среща, първа среща с бразилец, после втори ден 2 срещи и трети ден 5 срещи до финала. Така, на кого би искал най-много да благодариш за този грандиозен успех, който постигна в Токио, Япония? Естествено, на първо място искам да благодаря на моят треньор Шихани Милкостов и на фирма Реван за дългогодишната подкрепа, която оказа на мен, на моят треньор и на целия отбор. Благодаря ти много. Успехи и занапред. Мерси.